През последните 3-4 години, съвсем не изненадващо за всички, светът премина през редица промени. Областта на човешките ресурси и факторите от работната среда не останаха по-назад. Преходът от пълно работно време в офис към хибридна или изцяло ремоут работна среда остави огромен отпечатък върху разбиранията и приоритетите на служителите и в работен, и в личен аспект. Компаниите, както у нас, така и в световен мащаб, забелязаха тези промени и бързо осъзнаха, че служителите са в основата на техния бизнес. Следователно, много от тях взеха решението да се допитат до служителите си за това какво следва да се промени и надгради, за да се развива компанията във възходяща посока. В резултат за 2022 година 32 компании от различни индустрии взеха участие в инициативата Best Employers Bulgaria, като общият брой на респонденти в проучването само за 2022 надминава 8300 служители. Но вас по-скоро ви вълнува какво точно се случва с ангажираността на служителите в така наречения пост-COVID-19 период. Отговор ви даваме веднага с единственото по рода си изследване за ангажираността на служителите в България. Но какво точно е ангажираност? Как това се реализира на работното място? Факторът ангажираност обхваща от една страна удовлетвореността на служителите от компанията, от работните задължения и от техните мениджъри и лидери, а от друга – тяхната мотивация да останат в компанията и да допринасят за нейното развитие и постигане на цели. Нашата методология цялостно изследва ангажираността на служителите и подпомага компаниите да растат, като споделя съвременната формула на успеха. Каква ли е тя? Слушайте внимателно. Ако направите ангажирани своите служители, те ще бъдат удовлетворени и щастливи на работното място и това ще доведе до по-малко отсъствия, по-качествена работа, което ще се хареса на вашите клиенти и ще доведе до по-добри финансови резултати и цялостно повишаване на успеха на компанията. А как разбираме дали сте сред най-добрите работодатели? Ние определяме победителите, като измерваме тяхното представяне по следните основни 4 фактора: ангажираност, гъвкавост, фокус върху таланта, ангажиращо лидерство. Освен тези 4 ангажиращи фактора, ние изследваме още цели 16 мотивиращи и задържащи фактори от работната среда. Управление на представянето, топ менеджмент, висше ръководство, фокус върху клиента, работодателска марка, вземане на решения, кариери и развитие, възнаграждение и признание, работни задачи, автономия, сътрудничество, баланс, работа, личен живот, управление на различията, подпомагаща инфраструктура, таланти и служители, ефективна виртуална работна среда. А защо толкова силно вярваме в нашата методология? Цифрите говорят сами за себе си. Ако е по-добре от вашите служители, може да определи дали сте добър работодател. Ние целим да чуем тях, а след това да отличим вас. А сега нека разберем кои са нашите най-добри работодатели за 2022 година.